Заради тази скандална композиция телевизия СКАТ изпрати екип в град Видин, за да се запознае на място защо в сградата на общината деца танцуват на песен на Азис. Костин Бродския фолк изпълнител се прочу в музикалните среди не само с това, че се надупи на плакат зад паметника на Васил Левски, но и с това, че популяризира изкривен хомосексуален образ, облича се в женски дрехи, поставя си изкуствени мигли и провокативно кълчи задните си части, демонстрирайки някаква изкуствена женственост. Удачно ли е възпитаниците на детска градина Звънче да танцуват точно на неговата музика? Бих била щастлива, ако всички в социалните мрежи почувстват, че ние не сме направили абсолютно нищо лошо. Напротив, ние сме направили всичко възможно да покажем, че обичаме тези деца. И аз отново казвам, че смятам, че това е пътя на интеграцията. Дълбоко кръчмарска в своята същност музиката на Азис венцеслави пошлата еротика. Хитови парчета са "Как боли", "Наголо", "Дай ми го", "Напипай го" и "Хайде, почваме сега". Основната група деца, които танцуваха в общината на Азис, са от основно училище Софроний Врачански. Винаги съм казвала, че училището е един от трите компонента, въз основа на които се развива една личност, изгражда една личност. Това са училището, това е улицата или обществото, това е семейството. Българското семейство слуша ли чалга? Може би телевизия СКАТ ще каже, че българското семейство слуша чалга. По улицата, в заведенията, в дискотеките, където са младите хора също. Някои от децата в училището не харесват Азис, но признават, че покрай родителите си и те са се научили на чалга още преди да пристъпят прага на училището. Обичам да слушам музика. Азис харесва ли? Не. Илян, още кой? Песла, Ганина ти. Азис харесва ли ти? Не. Кмета на Видин не вижда скандал в целия случай и се измъква от неудобните въпроси, като твърди, че дори и българите слушат чалга. Факт е, че много българи слушат чалга. Факт е, че тази индустрия се развива и тя е не по-малко популярна, да речем, от джаз музиката, на която аз съм фен. Основна персона в целия случай е хореографа, поставил представлението Методи Филчев, който не само не се притеснява от използването на музиката на Азис, а дори се гордее, че циганите водят музикалните класации днес. Конкретно Азис е световна личност, приятели, не го унижавайте. Човекът, поведението и държането му на сцената не ни интересува. Музиката, която съм избрал, аз съм човека, който съм избрал. Да. Така го привличат децата, така го правят. Какво поколение ще израсте, ако от малки слушат чалга според тебе? Какво ще бъде бъдещото поколение? Кое е поколението, бе? Виждаш, че България се намира в тежка икономическа криза. Обединяването на тези малки деца чрез образование и културата, това е пътя на интеграцията на малцинствата. Какво поколение ми говориш? Поколението номер 1, по-ли добре мангалите да не учат или да не танцуват, да станат курви, проститутки и наркомани. Това ли искате вие? Битовия случай с танца на децата във Видин повдига въпроса на къде изобщо отиваме като българско образование. Ние трябва да се противопоставим на чалгаризацията на децата чрез своите институции, но във Видин става точно обратното. Наместо българите да интегрират циганите, циганите интегрират българите. Какво поколение ще израсне пред очите ни при положение, че от ранни детски години се внушава на децата, че живота е една кръчма и да си мъж с изкуствени мигли, гол задник и чорапогажник е нещо нормално. Децата биват отклонявани от естествената светска българска цивилизация и вкарвани в схемата на маанетата и ключеците.